Днеска ще са минали нашите там. не умеете да печелят. Те искат от много пъти им казаха, скоро пак им казаха, че те искат от високи цени, а то се прави от висок оборот. И те искат от ден до хладна и да са богати вече. Да, тя поне се занимава с счетоводска дейност, а не къде кой сега съм това просто. Но ние сме уникални. И култура на обслужване и всичко хората го имат и затова печелят. Да. А наши ще го направят като първия ден. За празници, като цени дигат на нещата, вместо да купят повече хората. Когато тогава правят промоции, намалят за празниците, нашите увеличават. Аз всичко години пък по Великден тест, по Гергали, но си гледат тест нещата. Правят си гледат. Помашиновки и готово. Да, само са, както на Албена. На Албена са възстановени, ремонтирани, но без да строят нови. На мястото на стари може да... Виж, във Варна застроиха всяко... Морската градина. От хоризонт нагоре уж не разрешава. То там не може да се